Приятели, искахте да знаете каква е разликата между обикновена бенка и така наречения диспластичен невус. Диспластичният невус са потенциално опасните бенки, от които при определени условия може да се развие рак на кожата меланом. Те изглеждат като пигментно петно на нивото на кожата, което не е релефно, не го усещате, но просто го виждате като такова. Обикновената бенка може да бъде над кожата, може да бъде пигментирана или пък не. Често се позиционира като гъбка над кожата и можем лесно да травмираме. Те обикновено не са опасни. Имайте предвид, че разликата между това, което наричаме бенка и важните за нас бенки, които проследяваме, може да направи само специалист. Задавайте въпроси, с радост ще отговарям.